Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще си говорим за една история, която започна като любовна приказка от реалити формата Hell's Kitchen, а завърши като тежък публичен скандал. История, в която има слава, емоции, социални мрежи, обвинения, а според една от страните и насилие. Цвет и Патрицио бяха една от най-обсъжданите двойки, излезли от предаването. Любовта им се разви бързо пред очите на зрителите с готеж, планове за бъдеще и обвинения, че ще бъдат завинаги. Само дни след като посрещнаха нова година, те обявиха раздялата си. Не с общо изявление, а с серия от сторита, които взривиха социалните мрежи, както и медиите. Вчера даже бях с моите приятели, те го поканиха на гости с нас. Той ми изказа, защото беше на среща с Кристофър. По-късно се беше напил и дойде в къщата на моите приятели без да казва на никой. Аз бях отишла до магазина. Моя приятел ми звъни и ми казва: Патриция е тук и е пиян и пита къде си. Аз му казвам: кажи, че съм до магазина и след малко идвам. Той му казва, те си тръгват. След малко аз идвам с таксито, влизам в входа и Патриция почва да ме налага с шамари, като ме бута на земята, почва да ме бие, оттам идват моите приятели. Днес няма търсим сензация на всяка цена. Ще разгледаме фактите, двете гледни точки и по-важното. Какво стои за този тип публични сривове и защо подобни истории не са просто клюк. Случаят с Цвет и Патрицио далеч не е просто поредната раздяла на известна двойка. Това е пример за сблъсъка между реалити славата, културните различия и липсата на граници в ерата на социалните мрежи. Когато една връзка се роди под прожекторите, тя неизбежно живее с очакванията на публиката. Очаквания, които често са по-силни от самите чувства. Любовта между двамата започна като приказка. Млада жена, превърнала се в любимка на зрителите. Харизматичен италянец, ресторант, общи мечти и дори годеж пред камерите. Всичко изглеждаше като сценарий за филм, но животът рядко следва сценарий, особено когато камерите изгаснат, а реалните проблеми излязат наяве. Раздялата им показва колко бързо възхищението може да се превърне в омраза. Вместо разговор насаме, конфликтът се пренесе именно в социалните мрежи. Място, където емоциите се изкривяват, а истината се губи между лайкове, споделяния и коментари. Всеки клип, всяко стори не беше просто израз на болка, а послание към публиката. Вижте моята версия. Особено тревожен момент в цялата ситуация са обвиненията за физическо насилие. Това вече не е реалити драма, а тема, която засяга хиляди жени и мъже по света. Дори само като твърдение, подобно обвинение трябва да се разглежда с максимална сериозност. Насилието не е емоционален изблик, не е момент на слабост и със сигурност не е личен проблем на двама души. То е обществен въпрос. От другата страна стоят обвиненията в изневери и манипулация. Но, кака съм по телевизия, стигни багажа за тебе, Патрицио, приключи. Трябваше гледай. И чорапи мръсни имам утре, джакмашен. Си. Селандурки от гората хората. Това са всички негови бокуци. От всички бокуци, да. Те направо ги приготви. Тук да си може да отива да се ги взима маслото. Аз си беше мислил да ги свърля там по прозорец, да може такива хора бедники има нужда да си ги взимат, да има нещо. Но пак са негови, да постъпиме правилно. Тук съм. Значи, любов, аморе, когато искаш и твоите неща са тук. Знаеш кой е блок? Вземи си ги. И от тук отново виждаме класическия сценарий на токсична връзка. Взаимно обвиняване, опити за унижение и публично доказване кой е жертвата и кой е виновният. Истината, както често се случва, вероятно е някъде по средата, но тя няма как да бъде разкрита именно чрез сторите, записани му в момент на гняв или разочарование. Интересен и културният момент в тази история. Много хора побързаха да обяснят случилото се с италианския темперамент или с врачанския менталитет.
но това е удобен начин да избягаме от реалния проблем реално. Липсата на уважение, контрол над емоциите и умение за комуникация не са въпрос на националност. Те са въпрос на личен избор и емоционална зрялост. Още един важен аспект е ролята на публиката. Хората гледат, коментират, избират страна, осъждат или защитават. Така, личната драма се превръща и в колективно преживяване, което допълнително изостря конфликта. Вместо да помогнат, социалните мрежи често наливат масло в огъня. Тази история повдига и въпроса за отговорността на публичните личности. Когато имаш платформа и влияние, начинът по който говориш за личните си проблеми има и значение. Публичното унижение, подигравките и агресията не са за пример, който трябва да се нормализира независимо от броя гледания на сторито или на публикацията. В крайна сметка, историята на Цвети и Патрицио не е просто поредният реалити скандал, който може да бъде забравен след няколко седмици. Това е пример за това как една връзка, започнала под светлините на прожекторите, може да се разпадне още по-шумно и болезнено, когато липсват граници, уважение и умение на диалог. Независимо от коя от двете страни е по-близо до истината, едното е безспорно – насилието. Под каквато и да е форма, няма оправдание. То не е личен проблем, не е момент на слабост и със сигурност не е съдържание за социалните мрежи. А публичното унижение, независимо дали идва чрез думи, клипове или демонстративни действия, оставя следи, които не изчезват с изтриването на едно стори. Тази история трябва да ни замисли не само за конкретната двойка, а за начина по който като общество консумираме чуждата болка. Дали търсим истината или просто поредният нов скандал. Дали подкрепяме или осъждаме, без да знаем цялата картина. Любовта не се доказва пред публиката, а разделата не се решава с лайкове. И ако има едно нещо положително в този шумен край, бих казал, че то е възможността да говорим открито за токсичните връзки, за отговорността на публичните личности и за това, че уважението трябва да остане дори когато любовта си тръгне. А вие как мислите? Къде е границата между личното и публичното? Пишете долу в коментарите. Смятам, че добре успяхме да разгърнем нещата. Тепърва сме във въведението на това какво ще се случи между тях двамата, докъде ще прерасне самия скандал и до какво ще доведе в крайна сметка това цялото нещо и дали между тях все някога ще има отново този пламък, който някога го е имало, или просто изцяло вече ще си залегнем в края на една приказка, която те са минали заедно. Толкова от мен. Надявам се това видео да ви е харесал. Ако е така, знаете как да ми го покажете, като хареса това видео и се абонирате за каналът ми задължително с камбанката, за да изтява всеки път, когато качвам ново видео. Може, разбира се, да ме последвате в Instagram и в TikTok. Линкът има долу в описанието. И това е всичко от мен за днес. Чао и до следващия път.